добре дошли в каналът ми. Днешното видео пак ще е на тема отново на училище. Въпреки че вече не ходя на училище, се вълнувам и продължавам да гледам такива видеа. Надявам се, че и на вас са ви интересни. Преди да продължим към видеото, искам само да ви кажа, че на 24 септември тук в София Talent Media организират среща с много ютубъри, на която ще присъствам и аз. Срещата ще е от 4 до 6 часа. Ще има плакати, на които ще можем да раздаваме автографи. Ще бъде страхотно и ще бъде много забавно, така че ви очаквам там. Долу в описанието ще сложа линк към събитието във Facebook, за да можете да се присъедините и да видите повече подробности. Освен тази среща, на 13 септември правя моя собствена среща в Paradise и на 14 септември правя среща в Плевен, Panorama Mall, където ще има изненади. За сега ще ви кажа само това. Съвсем скоро ще ви кажа и какви ще бъдат изненадите, така че можете да ме следвате и в социалните мрежи, и тук, за да можете да имате повече подробности. Приятно гледане! Първия хак аз лично го използвам понякога, въпреки че не ходя на училище, и то е да сложите телефона си далеч от вас, така че да се наложи да станете, за да изключите алармата. По този начин няма да изключите алармата и да продължите да спите, а ще сте станали на момента. Следващия хак спестява доста време сутринта, и той е да оправите косата си от предишната вечер. По този начин на следващата сутрин можете просто да сложите сух шампуан и сте готови. Знам колко може да бъде разсейващ един телефон, когато е наоколо, затова ви съветвам да го направите на режим полет, докато учите, просто за да не се разсейвате с излишни неща. Наскоро открих, че за мен е по-лесно, а и по-интересно да отбелязвам по-важните неща с цветни маркери. Ако нямате маркери, фломастрите вършат също толкова добра работа. И мен лично ме карат да искам да прочета това, което съм написала. Следващият трик е свързан с мотивацията и при мен лично върши много добра работа, и той е на всеки абзац да слагате някакъв любим свой бомбон или нещо подобно, каквото обичате да хапвате. Така ще имате мотивацията да продължавате напред и напред за всеки следващ абзац, като аз лично, за да стигна до края, си слагам най-големият или най-вкусният бомбон за накрая. Последното нещо, което ви съветвам, е да си подготвите тоалета от предишната вечер, така че на другата сутрин да сте супер бързи и да не мислите за това какво трябва да облечете. Също така, ако вие толкова важно какво ще обличате в училище, можете дори от неделя да си подготвите тоалети за цялата седмица, като ви съветвам понеделник да си подготвите най-любимия тоалет, за да можете да се вълнувате повече за понеделник, защото иначе кой ще се вълнува за понеделник? Това бяха моите хакове и съвети за по-лесно справяне с учебната година и се надявам поне малко да съм ви накарала да се вълнувате. Не забравяйте, че най-важното нещо е да бъдете себе си и да не забравяйте, че това е просто училище, временно е, всичко се случва в рамките на няколко години и след като завършите е много вероятно дори да не си спомняте как се казват вашите съученици и какво се е случвало в училище. Така че не взимайте всички тези драми на сериозно. Надявам се, че сте се забавлявали с видеото. Ако е така, можете да го харесате и да го споделите с приятелите си, за да можем и тях да накараме да се почувстват развълнувани за новата учебна година. Също така можете да се абонирате за каналът ми и да ме последвате в Instagram и Snapchat. Това от мен за сега. Ще се видим съвсем скоро. Чао и целувки! Надявам се, че това е безопасно за мен. Това ще е отвратително.